Пълна с неувяхващи цветя, сполъха на бриз от късно лято. Честит празник на всички! Празник, защото когато на едно място са събрани толкова бургаски творци, няма по какъв друг начин да наречем деня. За мен е чест и огромна отговорност днес да ви поздравя от името на кмета на община Бургас, господин Димитър Николов, и да се извиня, че той не може да присъства нашето тържество. Знаете, че винаги той връчва наградите, но ще поискаме от него реванш спокойно. Да ви пожелая от негово име да сте здрави, да имате несекващ прилив на творческа енергия, защото какво му трябва на един творец? Винаги да има една идея, която да кара сърцето му да разтопти. Бургас е богат на много места, в които може да се случват културни събития, но истинското богатство са хората, които ги създават. Истинското богатство сте вие. И за мен наистина е не чест, то е щастие през последните години да сме толкова често заедно. Затова искам да се присъединя с две много кратки пожелания. Сияйте и винаги намирайте начин, където и да сте по света, каквото и да правите, да се връщате в Бургас, защото тук е морето на вашето вдъхновение. Честит празник! Веригата от дълги понеделници заменяме с празнична премяна. И после си припомняме по нещо, което искаме да има или няма. И може би в този миг разбираме: отиват си сезоните, годините и тръгваме с последната надежда, че нещо ще оставим тук за винаги. Популяризиране на фотографското изкуство и Бургаската школа на национално и международно ниво. Честито! Благодаря за общината за този подарък. Искам да благодаря и на колегите от Бургаска фотографска общност за номинацията. Също искам да изкажа благодарност и на всички мои курсисти, които вече 9 години ми се доверяват, че мога да ги уча на фотография. И надявам се общността от фотография в Бургас да продължава да се развива. Благодаря. Сърдечно благодаря за наградата. За мен е чест и удоволствие, че с труда си през всичките тези години в професионален фолклорен ансамбъл Странджа съм допринесла за популяризирането, съхраняването и развитието на българския фолклор. Благодаря ви още веднъж и весел празник! Не е измислица морето. И щастието съществува. Достатъчно е да се вслушате в тишината на сърцето си. Достатъчно е да протегнете ръката си, да се усмихнете на някого и да му върнете отнетото от капитаните и проститутките. Мъничко от вярата си в дърветата, в най-щастливите предчувствия, в поздравите на другарите, в делниците, и светкавично вие ще намерите морето най-синьото и най-лъчистото. Ще се усмихне в очите ви и портокаловото слънце ще ви замести капитанската фуражка, капитане мой. Здравейте, капитане мой. Не е измислица морето. И щастието съществува. Благодаря още веднъж за признанието. Аплодисменти за Народно читалище Изгрев 1909 и тяхното отличие. Всеотдайността като преподавател и ръководител за умението да вдъхновява малките и големи гайдари и да възпитава любов към българската народна музика. Честито! От името на оркестър Жарава и на колегите благодарим за отличието на община Бургас
винаги ще работим за културата и за фолклора, който има голяма част в Бургас. И ние се радваме, че често сме в тези фолклорни събития, които община Бургас организира. Следите ми са още в този пясък, стъпките на босите деца. Отново връщам се при тебе и отново съм дете. Отдалече посрещат две обичащи ръце. Отново връщам се при тебе, като въздух дишам те. Искам